И здравейте хора, аз съм Ройда Хакер 1. Аз съм Лайтенси. Аз съм Нирдекс. Аз съм Давид Дона 04. Его, И днес ще играем Еглас, хора. Сега в един тим ли ще бъдем? Аз ще бъда с LightMC и Брандън. Лайтенси. Къде влизаме? Тим 5, не Тим 5. Тим 5. Къде е Тим 5, бе? О, не, Тим 5 конче, тук има... Тук са по 10. Излезете. Тим 5 конче. Чакайте. Тим 5 клон ли, бе? Да. Чакайте, къде си? В Тим 5 конче. Ох. В кой отбор влизаме? Тук Отгоре пак. или от отдолу? Тук пак. Отдолу тим 5 клуб. Не. В Тим 3 клон. В Тим Отгоре или отдолу? В Тим 3 клон отдолу. Там... Аз казвам. Аз съм... От сега казвам, аз съм... Какъв да бата, аз съм жълт. И аз съм жълт. Тук всички влязаха. Да, защото ние казахме... Този отгоре пълен. Да, що отборе? Тони, влизай в розов. Не, сега... Сега... 9... Я спах 9. Стиване с пън. Ей, сега с кой съм? Аз съм червен. И аз. Аз с кой съм? Ние сме трима тук в този отбор, Shadow. Косио, кажи да каже така на YouTube. Чакай, LightMC... Аз ще кажа. Ами, петимата да влезем в розов тим. Всичките в розов. Аз съм в розов вече. И аз. Аз съм в розов. Аз не мога, аз съм жълт. Жълт! Аз. Yes, аз съм жълт, бе! Yes, бе! Окей, Ти ще пазиш яйцата. Да, Брандо. тук съм си аз. Като се срещнем, да не се убиваме. Не, Ще се убиваме, разбира се, как не се убиваме. Се убиваме, разбира се. Да, на LightMC, това е ония мап, пак! Това е ония якия мап. Да, тук ще гледам. Да. Нирдекс. Какво искаш? Колко айранчета имаш? 4. Ето, това за прави на важен. Как да давчам? Бързна ми да лайт. Ти събираш блокове да пи. Брандон, Добре ще е. колко айран имаш? Да ги направим. LightMC, давай. Идвай веднага да учим на средата. Аз отгледах единия Diamond Iron генератор. Хора, от сега ви казвам, че под генератора е на втори левел. Окей. Чакайте, че направих малко грешка. Умря! Глез как се хвърлях. Видно, пестима. Брандон. Жи. Кое име ми казал? То я се хвърлях, ама не карай. Давид. Аз няма се хвърля. Да, те е първо. Видите го с крал. Ама Аз всички пак се сме един съм това отбор. айрон крал. Всички сме един отбор. Трябва ли айрон? Някой строи. Нито виждам да строи. Стиване, Брандон, добре извинявам се за... Знаеш, защото и ти ми се извини, знаеш. И да, какво? Колко богати сме. Ти ми се извини. Колко богати сме. Окей, аз си взех сет. От средата взех вече 51 евро. Фара да е, ти ли трябва да се прецаква? LightMC, колко диаманта имаш? Аз имам 7. Имам 6. Бързо се махаме. Бързо. Пазете яйцето. Някой да отиде в средата.
Аз ще отивам, ти вземи той голд и такова. Вземи този голд и там съм ти го хвърлил и си вземи такъв блок, как се наричаш. Аз нямам храна, аз нямам храна. Аз апгрейднах от генератора 2 пъти. От втори левел. А трети ве. Ама дай диамантите да апгрейдна това. Или ти ще го апгрейднеш. Къде е средата? Уоу, мале. Къде е свята? О, ето я. Чакай се. Хора, знаете ли как ми се пълна? Как? Слагам обсидиан и ми се пъква и не мога да сложа сега. Кога събра за обсидиан бе? Голда ни е на втори левел. Голда ни е на трети левел. Ама, лайте, Не, ти дам храна. Лайте дам храна. Ето. Опа, Дуна, там ли е средата? Аз съм на 10. Не, на там. Не, на колко брато е средата? Не. Така. Аз съм стопнен. Да, Стивън е събран само с това ли намерите за планшетите са сега? С кого бе? С едно обсидиан. Не, с сандстоун. И аз така. Еми първоначално е така. Ох, пръста ме заболя да шифтвам. Как ти? То тебе всичко си... То тебе винаги всичко те боли. О, ти бързяка нещо друго. Нали? И аз знам, ще да кажа още нещо, ама заради клипа не го казах. Имаме. Нямам блокчета, хора. Аз имам. Аз имам. То тебе и... Та боли, ама... Кошо. Значи нещата аз чам. Вземам си 3 морковчета. Давиде, на кого отиваш на друг остров? Кошо, вземи нещата за тебе. Да и чупи яйцето. Имаш ли кирка? Кога се направя, бе? Тони, Тема. оставай с ръка да се чупи яйцето. Стивън, Да. Брандон ми го щупите и... Не, так, не е стимам. Да. Стимам по нож, Кошо. Аз го щупя. Не. Ама къв вкус е, бе? Къв вкус е пълно ви? Аз ще кажа на тебе какъв кос был, значи. Макс, как му беше името? Макс? Макс как? XX Max Cook XX. В момента хора съм с XX Max Cook XX, защото в гостем си Royal Hacker е регистриран. Просто да ви кажа, че просто Константин е регистриран, но не се знае самотната парола. Не, аз тук не съм се регистрирала с Royal Hacker. Видял съм така живееш. Не си. Аре, втори левел, такъв. Пиратор. Аз пък такъв, вау. Извинявай, но дайте си, името му не е така, нали знаеш? Дайте им си. Не О! просто на... Коса, ти ми е къла, брат. И ти на мене. Аз се чудех какъв е този дето обикаля вътре. Да, може между другото. Какво? О, Билд Батъл много добре. О, на Билд Батъл ще ме смачка. Тя съм... Аз правя хиперсмешните неща. Коса ми се Ама ни- само е. Някакъв прикара там с диамантен меч. Ти да видиш каква формула направих, какъв надпис направих. То Кой си ти? не спомняш си какъв надпис направих. Тони, Да. не го ли знаеш кой е Тус? Коса имам 3 стака и половина такова айрон. Дани, защо му казваш това име? На кой? На Коса? Да, Така. виж как ми си нещо. Коса, гледай какво става. Коса, гледаш ли? Къде си бе? Рози, идва! Рози, идва! Аз съм Тонито. Абе, не наби. Аз ще кажа какво ще беше. Не наби. Няма да ги биеш, че да не те убия. По-добре бягай, че идва нашия жълтия. Бягай, че идва нашия жълтия. Ай, аз съм по средата. Аз искам да убия Давид. Аз искам да убия Давид.
Хора, Волята не дей! Волята искам